под каква форма участвате на фермерския пазар, кои фирми сте и какво предлагате? Добър ден и от мене, казвам се Венцислав Петков и съм председател на Национално обединение на младите фермери в България. AgroDreams ООД е група производители, която произвежда зеленчуци и е плод на Национално обединение на младите фермери в България. Ние предлагаме няколко вида зеленчуци, но традиционното е розовия домат, който отглеждаме в оранжериите в родното ни село Мало Конаре. С него сме се прославили вече в цяла България и в част от Европа с този домат, с традиционните вкусови качества, с големината на домата и така нататък. Много добре си партнираме с група производители фермерско мляко от град Раковски, с господин Рангел Матански. Съвместно участваме на няколко мероприятия и просто се получава една много добра комбинация. Сиренето, кашкавал от фермерското мляко, съвместно с розовия домат от AgroDreams се получава просто една невероятна атмосфера, традиция и така нататък. Ами за сега фермерските пазари е една много добра инициатива, организирана от медиите, от съвместно с Министерството на земеделието. Мисля, че това е една добра реклама, с която се постига директната реализация на производителите на пазара. До сега просто това нещо обягваше от погледите на директните потребители, минаваха през една ръка, втора ръка, докато достигне до пазара. Сега това е много добра инициатива. Самите производители стигаме директно до потребителите и просто това ни радва. Виждате, нали, в момента какво се случва тук на нашия щанд, какъв е интересът и към доматите, и към сиренето. Просто възхитен съм от... Моля? Това ни е първото участие и се надявам да... За розовия домат от традиция от няколко години е навлезнал на Софийския пазар във Варна и просто хората вече ни познават на пазара. Продавали сме и във веригите в Kaufland, в Lidl сме продавали и самия домат вече го знаят и го познават. И това е в заключение от мене. Господин Матански да каже няколко думи и той за техното прекрасно тирене, кашкавал и мляко. Рангел Матански се казвам, съпредседател съм на Националния съюз на говедовъдите в България. Семейно се занимаваме с говедовъдство може би над 20 години, а в община Раковски, село Момино село. Преди 3 години така създадахме организация на млекопроизводители в община Раковски, като аз имам удоволствието и честта да бъда управител. Организацията обединява 8 производителя на краве мляко и 8-те производителя са на територията на община Раковски. Като днес представяме сирене, кашкавал, кисело мляко, традиционни продукти, които са произведени единствено и само от прясно мляко, по традиционна рецепта с всички изисквания на стандартите на България. И наистина е добра, така се получава добра координация между двете организации на производители, а и реално шопската салата, то си наистина обединение по естествен начин с домати, с сирене, с зеленчуци. Ами да, ако може да се каже така. Да.